Хубаво изпълнение на Георги Андонов, не е първият случай, в който той наказва Ботев. Тук обаче, преди да продължим темата, говорейки за него, защото сме подготвили едно много интересно припомняне за него, една статистика за Георги Андонов, той е юноша на Ботев. Да попитаме и за нещо друго. Продължават да работят смените на Хубчев. Мисля, че близо 10 станаха попаденията, решителните ситуации. Защо той се превръща в черна котка за Ботев? Пак напомням, той е юноша на този клуб. Вижте, господин Котев, какво прави в най-малко част от мачовете, в които се изправя срещу Ботев. Хет-трик за него през 2009 година при победа с 3-1. После в Пловдив вкарва за успеха с 2-1. Тогава бележи за 2-0. Това е на 22 септември 2012. Победа за Берой с 2-1 на негов гол за 1-0 в Стара Загора през 2013. В матча, който двата тими играха по-рано през сезона в Пловдив, победата на Берой с 3-1. Той откри резултата от пряк свободен удар. Вкара за 1-0. След този мач Ермин Шилек беше уволнен и сега отново се разписва. Интересна е последователността. Вкара в Стара Загора, вкара в Пловдив, пак в Стара Загора, пак в Пловдив и сега в Стара Загора. Общо взето да очакваме той да накаже тима, чието юноше в някои следващите мачове в Пловдив. Би могло да вървим на този футбол.